Какво, мама? Я скачи горе да видиш месото. Скачи горе, мама. Скачи горе, майче. Да. Пържока ли това? Да. Какво, маме? Айде. Айде. Ам! Ам! Штрака. Изтръкна ли го? Той на клипче, бе, маме. Да. И сега ще го пратиме на мама Берта да го види. Фейсбука не знам дали ще можеш. Не, по месенджера. И така де. Не ти дава бате. Айде, сядай, чакай пръжолите. Сядай, чакай пръжолите. Дай на усмивка. Дай, мама. Ето, гледай. Дай, мама. Дай на усмивка, мама. Дай на усмивка, бе, мама. Милички е той. Ти не си ли ял днеска? Не. Вър! Кажи, бате. Дай, мамбо. Точно така. Дай. Как си заметна ухото? Тихо де! Кажи по-бързо. Маме, дай лап. Дай лапичка. Дай на бате лап. Дай бате лап. Бате, дай лап. Само ти филм ли правиш документален?